То ще може да започнеш. Каква е колата, коя година е, с кой мотор е? 2009 година, 3.2 FSI, атмосферен бензин, 265 коня. Не е S-Line, обаче има бая, като е поръчвана колата, има бая екстри пакети от S-Line. Примерно, седалките са S-Line. С раздувки са седалките. После ще минем и към... Но самата кола не е S-Line пакет и тук примерно не пише S-Line, но е раздута седалката от... Нали, все едно е S-Line. Прагове няма на S-Line, защото не е S-Line пакет, обаче пак е с големите джанти, те са заводските джанти, с тях е произведена колата, оригиналните са, затова имат доста забележки, защото са видели бая. Да. Но са 19-ки. Гумата е 255 на 35 на 19. Bridgestone? Да. Гумите са Bridgestone от Turanza, дисковете отпред са на AT и на котките също са на AT. Тресат малко, пак се кривят, като загреят тресат бая. На HR е окачването, червените пружини Супер Спорт. Те дали се видят от тук? Не, много е ниско, няма как да се видят. И фланци има също така. Отзад съм на 25 мм, фланци на Айбах, а отпред фланци на HR 20 мм. Разминавам с 5 мм отпред до отзад и много хора казват, че понеже нали, е кватро. Лошо е за кватрото, за раздатките, за това за онова, обаче аз в това нещо не вярвам. Или поне още не съм счупил кутия. Аз познавам колата от доста време. Знам, че е внесена от Кувейт. Може да разкажеш за това. Точно така, колата е внесена от Кувейт преди 4 години, може би 5, да те излъжа. На 70-75 хиляди км беше купувана от първи собственик и е внесена на 80 и няколко в България. В момента е на 100. Мотор няма нищо, кой знае колко е интересно. Нали, много хора си мислят, че е модерно тук да слагат отворен филтър, да смучи повече въздух, но това е такъв мит според мен. Все пак като са махната с кутия, почва да дърпа много горещ въздух и то се обезмисля, може да даже пада. С червените бобини, дето ги слагат на S5-ците с по-големия мотор, стандартно идват на кола, не са сменени. Иначе моторът е в добро състояние, не изглежда, че е на добро състояние, но е добро. Нищо му няма никакви драми, атмосферно е, няма турбини, няма някакви такива големи сериозни проблеми, да могат да се случи. Добре, нищо и няма на колата, сменял само масла, филтри и наскоро сменях свещи. Даже свещите бяха бая изгорели, даже ми изключваше ми цилиндри, работеше колата на 2-3 цилиндъра и писото светеше. Ти можеш да ми пратиш клипчета, аз ще ги сложа. Да, беше слушашка, но бяха свещи. Свещите излязоха около 180-200 лева и това беше цялата работа. И пак си върви. Други проблеми не е имала. Имала няколко пъти проблем с компютъра. Електрониките на тези коли са... Самия компютър изобщо не е хубав и често се случват разни драми. Един път стана без акумулатор и цялата инсталация на компютъра не че изгоряла, забрави си изобщо командите. Колата нито мога да подаде на контакт, нито да се отключи, да се включи и беше филм. Ако изключим компютъра, ние се внимава с този компютър, да не я оставиш без ток, така нататък. Но мотора няма какво му стане. Интериора е общо също нищо забележително, само и тук съм сложа малко фолио, имитация на карбоново фолио, тук там, долу на лостчето. Самия лост има хидрографика на карбон, пак измами. И това е общо взето. Бенкен Олсен съм сложил, защото старите колони, оригиналните колони бяха стандартните. Продадени бяха, качеството не беше хубаво и смених на Бенкен Олсен, бях взел от една друга кола. Колко пък да гори това 3.2? В момента средния разход е 26. Нормално за такъв мотор, като се дава малко повече газ, бензин все пак атмосферно е, напълно е нормален този. В смисъл не е нормален, не е нещо приятно, обаче няма как да е по-нисък. Ако се тормози още повече колата, стига е 40-40. За обслужването, какво можеш да кажеш за колата, да караш 3.2 атмосферка? Караме с препоръчителното масло от завода, което го препоръчват, 530 Castrol LL. Ние тук влизам мотор наистина, мотивата е наред и сега. Защото ми прави впечатление, че не се кара често, лично аз не съм виждал друга 3.2, със сигурност има много, просто аз не съм виждал. И
някакъв масов мотор, пък ти казваш, че е здрав. Не е масов мотор. Здрав е, в смисъл, не е най-здравен мотор на света, но е безпроблемен. Наистина е безпроблемен, но масово не се виждат почти никъде, защото има ги само в тази първата генерация на B. После след фейслифта с по-острите фарове, вече не слагат 3.2 FSI. Поради простата причина, че другия вариант беше двойка турбо бензинови вариант. Двойка турбо или 3.2? Двойката турбо може и да изкара толкова. Ако не, въпрос е на този бой колко време ще издържи. Така, няма да показваме с колко караме, когато се движи доста прилично.